Това е опит 367 или 354. Не съм сигурна. Няма значение. Дано да бъде успешен, защото предишните не бяха. Започнах да се изнервям. Ето така. Не, нали? Определено май нямам кариера на барабанист. Няма значение. Но, затова елате на 14 септември острова в Пазарджик, където ще се проведе третия ден от Плюс фестивал, в който ще участват много разнообразни, както български, така и чуждестранни артисти. Аз също имам тази чест да бъда сред тях. Заради това елате да се забавляваме, да слушаме хубава музика, ще бъде на живо, което мисля, че е един страхотен експириенс. И мисля, че ще ви разведрим, както подобава. Бъдете там!